Мария и нейната сестра загинали в злополука. Душите им стигнали до портите на небето. Мария хванала сестра си за ръка, готова да влезе заедно с нея, но един ангел я спрял и казал: „Само сестра ти може да влезе“. Мария възразила: „Но аз се молих повече, винаги посещавах богослуженията и съм дала повече от себе си. Защо аз не мога да вляза?“ Ангелът отговорил: „Ти си въплъщение на гордостта. Винаги мислиш, че си права, никога не признаваш греха си и не се отказваш от него. А гордостта е най-омразният грях пред Бога. Господ каза: защото който възвишава себе си, ще се смири, а който смири себе си, ще се възвиси.“ Накрая, сестрата влезе в небесното царство, а Анни падна в ад. Да влезеш в Царството Божие не се състои в прояви на приноси или в честото ходене по църкви, а в искрено покаяние и смирена подчиненост на Бога. Ако вярваш това, кажи амин и сподели тези думи, за да напомниш на още хора.